е спортиста на Варна в неолимпийските спортове. Победител е Стоян Банов. Стрит, фитнес и воркаут. От Интерком груп Черноморски юнак. Симеон Михайлов е личен треньор и той получава наградата Симон Михайлов. Силовото място на световното първенство за мъже и шампион на държавното първенство в две категории – сила и дръжливост. Ето Симеон Михайлов. Искам да благодаря в името на Стоян Банов, на общината, на журналистите за номинацията, на господин Тодоров, както и на цялото ръководство на Интерком груп Черноморски юнак, за това, че ни осигуриха. Симо дълго време се състезава активно, продължава да поддържа форма, имаше контузии, излезе от нея, в добра кондиция е, но като че вече гледа повече към треньорството и помага на по-младите момчета да влизат в час и да се занимават с този спорт. На следно място искам да благодаря момчетата с Световите много, защото след среброто от Световното първенство на Стоян имаме още два бронзови медала. Така че